събуждаме се в добро настроение. Бепчо страшно много хълца, страшно много движения прави, още от сутринта направо не ми се мисли. Даже някъде четох, имаше някаква статия, че пишеше, че бебето както се държи в корема, така ще се държи и след като се роди. И почвам леко да се притеснявам, че Бепчо ще е много активен, което може би супер много ще ме изморява. Но нищо, няма проблем, приема се. Получих съобщение от Екон, че първите дрешки на Бепчо са пристигнали. И ще изчакам бащата да отидем да ги вземем заедно. Нямам търпение също така, утре ни е феталната морфология. Последната ще я гледам 4D. Страшно много исках 4D и най-накрая ще има 4D. Нямам търпение.